Здравейте хора, това е нашия блок номер 4. We kill our sound, yes we kill our sound. Както знаете, ние трябваше да направим клип с нашия приятел Тони. И той ще е в Омега, но поради причината, че се падат само кретени, решихме да направим клип с телефонния б***. Да. Ало. Да. Добър вечер. Добре. Обаждам се в бялата и в OLX, по... в... дето е за моторшето. Да, кажете. В как... имам предвид, колко кубика е този буклук? Ало? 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 Обаждам се поради обявата в OLX за мотор Балкан. Да. Да, ме... малко моторче, ти е 5 кубика, които бългаш. Колко кубика? 5 кубика, които. Да, такъв ми трябва. Аз да дигна. Само искам да питам, продава ли са с каска или без каска? С моторист? Да. Кой ще го прави този моторист? Не да знам. Да. Този моторист женски ли? Да, не, сериозно. Питам сега, в изправност ли е мотора? Поре се спали и тръгва, ако не съм го карал 2 години. Фара работи? Да, работи, да. Задната спалка. Добре, ако го купя, зареден ли ще ви ли ще трябва да дам пари за бензин? Зареди. Не ми заредил. Това за каква цена говорим? Колко дадеш мене да ги върху? Ме, 35 лева. Защото аз все пак имам и пътни. Да, няма проблем. Хубаво, добре, ай утре ще се чуем пак. Ай. Ай. Чао. Ало? Значи взимаш той и тръгваш натам. След 15 метра съм там и та чакам отзаде. Чакай да ти имаш грешка. Абе, ти не ми казва, че имам грешка. Фащай го той и тръгвай натам, защото повесняваме и сега. Абе, ти не ми казва, и ти казвам, взимай хавлията и тръгвай към басейна, защото нямам с кого да се обърша. Аз съм бе, кой да съм? Нема ли познаве, бе? Нема ли познаве? Е, добре, на кого звъниш? Ми на тебе звъня, аз съм Ваню, бе. Е, къде да тръгвам? Абе, донеси ми хръблията от стрен на блока съм, бе. Ти на кого звъниш, бе? Ех, значи, бе, на тебе звъня, бе, Лего. Бе, да ти мазуча съм. Да, знам. От пред твоя блок съм, донеси ми хавлията, че подгизнах този дъжд, ма оби направо. Каква хавлия, бе? Аз съм вкъщи. Какво казвам и къде се, бе? Задържай. Задържай. В районното съм. В районното съм. Кой да направи районното, бе? Напих се, ма, откарха, ма, за това, Лино. И да ми е купила пранка. Те хората с подвличат. Ай, джигае! Здравейте хора, това е нашия блок. Пуснат ли я? Сега, бе, кой ни кае толкова трубът за да... Яха! Нека не е толкова за да е! Барио, благодаря, че хам. Майка ти, бе! Ало? Ай, ще ето ли? Моля? Пизда!
Чуле! Костае! Що за изключване? Както виждате, от днес нататък сме започнали да качваме фейловите, които правим по време на влог. И ако клипът ви е харесал, може да го лайкнете. И долу в описанието на клипа сме поставили линкове към нашите фейсбук и инстаграми. Може да ни добавите към приятели или съответно да ни последвате. И чао!